Здравейте, аз съм Миролюба Бенатова и в тези дни на изолация съм тук, за да споделя с вас един мой любим разказ. Избрах го от тази книга, която е шедьоври на разказа с неочакван край. Разказа, който ще ви прочета, се казва Денят на изпита на Хенри Слесър. В семейство Джордан никога не се говореше за изпита. Не и преди синът им Дики да навърши 12 години. Именно на рождения му ден мисис Джордан за първи път спомена този въпрос. И тревожният ти тон накара мъжа и да й отговори остро. Забрави за това, рече той. Момчето ще се справи без проблем. Те бяха седнали на масата за закуска и Дики вдигна любопитно глава от чинията. Той беше мълчуган, с будни очи и права руса коса, припрян и неспокоен. Причината за внезапно настъпилото напрежение му беше неизвестна, но той знаеше, че днес е рожденият му ден и повече от всичко на света искаше празникът му да мине добре. В малкия апартамент бяха пръснати пакети, накичени с панделки, които очакваха да бъдат отворени, а в автоматичната печка се готвеше нещо топло и сладко. Дики искаше денят да бъде щастлив, но влагата в очите на майка му и намръщеното лице на баща му помрачиха настроението на трепетно очакване, с което бе посрещнал утринта. «Какъв изпит?» – попита момчето. Майка му заби поглед в покривката на масата. Това е само тест за интелигентност, който правителството провежда на 12 годишните. Ти ще се явиш на него идната седмица. Не се тревожи, няма нищо страшно. Значи това е нещо като тестовете в училище. Да, нещо такова, каза баща му, ставайки от масата. Върви да четеш комиксите си, Дики. Момчето се изправи и тръгна бавно към онази част от хола, която беше неговото кътче още от най-ранното му детство. Дики започна да прелиства най-горния комикс от купчината, но изпълнените с шеметни приключения цветни картинки като че ли не събудиха интереса му. Той се отправи към прозореца и се взря тъжно в булото от мъгла, което бе полегнало по стъклото. Защо трябваше да вали точно днес, попита Дики. Защо не вали утре? Баща му, който сега се беше отпуснал в креслото с правителствения вестник в ръце, тръсна ядоса на страниците. Защото така се е случило. Това е всичко. Дъждът кара тревата да расте. Защо, татко? Защото така става. Това е всичко. Дики сбърчи чело. А защо е зелена, татко, от тревата? Никой не знае това, каза троснато баща му и веднага съжали, че е бил толкова рязък. По-късно, през същия ден, празника продължи. Майка му, сияйки, му подаваше весело цветните пакети, дори баща му се умя да се усмихне и после разроши косата му. Дики целуна майка си и се ръкува тържествено с баща си. Сетне беше поднесена тортата и церемонията приключи. Час по-късно, седнало край прозореца, момчето наблюдаваше как слънцето си пробива път през облаците. «Татко», каза то, «колко далече е слънцето?» На 5000 мили отвърна баща му. Дики седеше на масата за закуска и отново видя влага в очите на майка си. Той не можа да свърже сълзите и с изпита до момента, когато баща му отново поде тази тема. Е добре, Дики, рече той, намръщвайки се мъжествено. Днес ти предстои една задача. Знае, татко, надявам се, че не е нужно да се тревожиш за нищо. Хиляди деца издържат този тест всеки ден. Правителството иска да научи колко си умен, Дики. Това е всичко. Аз получавам добри бележки в училище, каза колебливо момчето. Сега ще бъде различно. Това е специален тест. Разбираш ли, ще ти дадат да изпиеш една течност, а после ще влезеш в една стая, където има нещо като машина. Каква е тази течност, татко, попита Дики. Нищо особено на вкус е като ментови бомбони. Те просто искат да са сигурни, че отговаряш на въпросите честно. Не, че правителството се съмнява в желанието ти да кажеш истината, но така ще бъдат по-сигурни. На лицето на Дики беше изписано озадачение и лек страх. Той погледна майка си и тя му се усмихна през сълзи. Всичко ще бъде наред, рече тя.
Разбира се, съгласи се баща му. Ти си добро момче, Дики, ще се справиш. После ще се приберем от дома и ще го отпразнуваме. Става ли? Да, сър, каза Дики. Те влязоха в сградата на правителствената служба по образованието 15 минути преди насрочения час. Прекосиха мраморното пространство на големия вестибюл с колони. Минаха под един голям свод и се озоваха в автоматичния асансьор, който ги качи на четвъртия етаж. Един млад мъж, облечен в туника, без отличителни знаци, седеше на полирано бюро пред стая 404. В ръката си държеше подложка за писане с клипс на листата. Той намери Джорданови в списъка с буквата Д и ги пусна да влязат. Помещението беше студено и официално с дълги скамейки, наредени около метални маси. Вътре вече имаше няколко бащи и синове и една ниско подстригана брюнетка с тънки устни, която раздаваше някакви бланки. Мистър Джордан попълни формуляра и го върна на служителката, сетне се обърна към Дики. Няма да трае дълго. Когато извикат името ти, ще трябва просто да влезеш там в дъното на стаята. Той посочи с пръст една двукрила врата. Скрит високоговорител изпука и призова първото дете. Дики видя едно момче да се отърсва неохотно от баща си, бавно тръгна към вратата. В 11:05 дойде ред на фамилията Джордан. Желая ти късмет, синко, каза баща му, без да го поглежда. Ще дойде да те взема към края на теста. Дики тръгна към вратата и стисна дръжката. Стаята беше сумрачна и той почти не можа да види чертите на служителя в сива туника, който го посрещна. Седни, каза мъжът тихо и му посочи един висок стол до бюрото си. Името ти е Ричард Джордан, нали? Да, сър. Твоят класификационен номер е 600-115. Изпи това, Ричард. Той взе една пластмасова чашка. От писалището я подаде на момчето. Течността имаше гъстотата на сметана и само смътно напомняше обещаните ментови бомбони. Дики я изпи до края и върна на мъжа празната чаша. Момчето седеше мълчаливо и полуунесено, а в това време мъжът пишеше нещо върху лист хартия. След това служителя погледна часовника си и се изправи, за да застане само на няколко сантиметра от лицето на Дики. Той извади някакъв подобен на писалка предмет от туниката си и светна в очите на момчето. Добре, каза мъжът. Ела с мен, Ричард. Той поведе Дики към дъното на стаята, където беше поставено единично дървено кресло срещу компютърна машина с многобройни циферблати. На лявата облегалка на стола беше монтиран микрофон и когато момчето седна, то откри върха му в близост до устата си. Сега се отпусни, Ричард. Ще ти бъдат зададени няколко въпроса и ти ще трябва да ги обмислиш внимателно. Когато бъдеш готов, отговори в микрофона. За останалото ще се погрижи машината. Да, сър. Мъжът стисна рамото му и излезе. Готов съм, каза Дики. По машината затрептяха светлини и механизма за бръмча, чу се глас. Довърши тази серия. 1, 4, 7, 10. Мистър и мисис Джордан бяха във всекидневната. Те не говореха, дори не мислеха. Беше почти 4 часа, когато телефона извъня. Жената се опита да стигне първо до него, но мъжът беше по-бърз. Мистър Джордан. Гласът беше отсечен, енергичен, официален глас. Да, на телефона. Тук е правителствената служба по образованието. Вашият син Ричард Джордан с класификационен номер 600-115 завърши правителственият изпит. С прискърбие трябва да ви съобщим, че неговия коефициент на интелигентност надхвърля установените от правителството допустими норми, съгласно постановление 84, раздел 5 от новия кодекс. В другия край на стаята жената изплака, тя бе прочела истината върху лицето на мъжа си. Можете да определите по телефона, продължи напевно гласът. Дали бихте искали тялото да бъде погребано от правителствените служби или ще предпочитете частно погребение?
Държавната такса е 10 долара. Пожелавам ви този разказ, който ви прочетох, никога по никакъв начин да не бъде свързан с реалността, в която живеем. Пожелавам ви здраве в дните на изолация и бързо завръщане към живота без маски. Благодаря ви. Довиждане от мен.